Как да режем нашите рози? Първият тип рязане, основно или подмладяващо, както казват някои хора, се прави рано на пролет, още преди да се разлистат пъпките и се прави на около 3-4 листа или около 15 см от дъното на стъбълцето. Това се прави основно, за да може да излизат нови филизи, които да са чисти от болести и оттам вече да се вземат превентивни мерки и да може розата да е здрава през цялата година. А оттам насетне вече за изрязването на цветовете, как се случва? Обикновено на прецъфтял цвят дърпаме 2-3 пъпки поне надолу и подрязването се прави под ъгъл, като гледаме листото да води навън от растението. За да избегнем по този начин сгъстяване на самия храст, което е предпоставка за развитие на повече болести и събиране на неприятели. За още съвети следете нашия канал Агрокари.